География. Ямайка се готви за най-тежкия ураган в своята история. Ураганът от категория 5 Мелиса. Мелиса вече нанесе сериозни щети в Карибския регион и отне живота на 3 души. Но най-лошото предстои, защото Ямайка е точно на пътя на свирепия ураган. Той ще удари острова рано сутринта на 28 октомври с пориви на вятъра от над 250 км в час. Особено силни в централните и западните части. Приливната вълна ще е до 4 метра на места, а точно тя е най-смъртоносна. В някои части на Ямайка се очакват невиждани количества валежи, между 500 и 1000 литра на квадратен метър дъжд за 24-часов период. Цял понеделник островът се подготвя за удара на урагана. Дигат се диги, международните летища са затворени. След като премине през Ямайка, Мелиса ще отслабне до категория 2, а после до първа категория, като ще премине през югоизточна Куба, а след това през Бахамските острови. География. Ураганът Мелиса е най-силният през тази година, както и в топ 10 в историята за поддържана скорост на вятъра. Той ще удари Ямайка с пълна сила, ще паднат огромни количества дъжд, ветровете ще са страшни, ще има внезапни наводнения и свлачища. Дано щетите да са само материални. Стойте информирани за времето и климата. Подкрепете ме, като се абонирате в канала ми в TikTok и YouTube. География за всички. Чао и до следващия път!